Завръщаме се отново в столичната зала Свети Георги, където след малко ще започне и второто по време на срещата от деветия кръг на редовния сезон, зона Запад, българска баскетболна лига между тимовете на Енигма, Фойерверк, Червено и Спорти Своге. След първите 20 минути, 50 на 31 за сините, с екипите, с които играят играчите на Своге. Най-резултатни за Енигма: Мартин Славов с 11 точки, Загоров с 7 попадения и 7 борби. За сините мистър Джимми Хънт с 15 точки, 12 има Васил Голов, с 8 е Радев. Начало на тази втора част седи са Ангел Иванов и Георги Бреснички, делегат на Българска федерация баскетбол Борислав Пелтеков. Петиците Благой Стоицов с номер 11 в момента с 3 е Славов. Една хубава тройка сега бележат играчите на Енигма. Изстреля Загоров. 34 на 50. Опита да върне сега. А останалите, които не ви казах за червените, с Славов споменахме с номер 3. С номер 6 румънеца Дюгеро. И с номер 20. Точно така, Загоров е петия от тези, които стартират. За сините Хънт с 35. 25 Радев, 15 капитана Ценов, 32 Дамян Стоянов и с номер 9 Мартин Николов. Не успяха сега да се разпишат отново момчета на Златко Димитров. Ценов, остават 5 секунди до края на атаката на Своге и няма нужда да чака толкова. Веднага тройка. 34 на 53. Изпълнението бе на Лъчезар Радев. Всъщност не, Дамян Стоянов бе този, който отбеляза. Сега връща две точки Мартин Славов. 36 на 53. Хубав пробив на Хънт. Остана обаче доста под коша. Опита да оправи мрежичката отново Стоянов, който вече е с 9 точки. Доста реализатори в състава на Своге. Загоров към Славов. Единствен, който поддържа огъня. Нови две точки за него. 15 вече за плеймейкъра на Енигма. 38 на 53. Понамалиха леко пасива си играчите в червено. Хънт обаче сега да видим как ще отговори с тройка, естествено. 18 точки за Джимми Хънт. Най-резултатният играч до момента. 38 на 56. Серийски сигнал. Топката остава владение на Енигма. Благой Стоицов трябва да се забърши. Оранжевата топка, да, за знаете, се вземат абсолютно всички мерки за здравето на играчите и се спазват, естествено. За съжаление, най-важното, публиката е няма в залата, но затова пък е ефира на BeOneBe Sport TV, където може да наблюдавате най-интересните срещи, в случая в зона Запад. Общо 32 отбора се включиха в този нов продукт. 8 са на изток, 15 на запад и в център юг, съответно 5 и 4. Но определено най-голямата борба е тук, в тази група, където Спорти Своге е със сигурност един от трите отбора до днес без загуба. Енигма е на път да инкасира първа такава, другия е Хебър. Стоицов не успява от зоната за три точки. Хънт подхваща поредна атака за Спортис.
Пас към Ценов с гръб бе към коша, затова реши да предостави на Дамян Стоянов. Тук Диогеро сега подцени ситуацията. Голяма борба. Продължава атаката на Енигма. И отново Славов. 17 точки вече за него. Силен матч за Мартин Славов. 40 на 56. 3 минути и половина са изминали от началото на третата част. Дамян Стоянов пробва тройка. Този път неуспяно. Виждате как с упоритост преследва топката, взе си я и си реализира още две точки. 11 за него. 40 на 58. Васил Голов сега на мястото на Мартин Николов за Своге, който също се включи много добре с 4 тройки през втората част. Стоицов. На пръв поглед не би трябвало да е така голяма разликата, но казах ви, много пропуски на червените в ситуации, които бяха длъжен да отбележат. Сега отново не можаха да се организират атаката. Стоицов все пак добута топката до коша, но след сигнала. Виждате, в така привидно бавен стил Джимми Хънт сега може би малко леко избърза да стреля тук. Много лежерно създава впечатление, но още е трудно да му отнемеш топката. Загоров сам под коша, фаулиране и бележи. 42 на 58 има възможност още да намали преднината на съперника. 10 точки за, т.е. 9, ако сега отбележи, ще стана 10 на Загоров. И 8 борби. Хънт. Към Радев. Блокиран бе там и Голов оставен на тройката. Този път не започва с тройка. Нарушението е тук на Дамян Стоянов. Дига ръка веднага. Наистина е много коректен двубой. Да, и отново недоволен Златко Димитров. Прекъсване за червените. Край на прекъсването. В средата сме на третата част. Точно 5 минути са изминали от нейното начало. 15 точки пък е предината на спорти Своге, които успяха да овладеят сега топката след поредната нереализирана атака на Енигма. 15 минути до края. 15 точки аванс. С това, което показва до момента двата отбора, трудно може би Енигма ще направи някакво чудо, но сега пропуски на спортис. Мартин Славов с 17 точки, играч с номер 3 за червените. Сега вдига ръка, че е оставен непокрит. Не го видяха обаче неговите съборници, най-вече Стоицов.
Загоров. Петър Загоров, центъра на червените с 13 точки и 8 борби. Сега другия висок играч Диогеро бележи нови две точки. 45 на 58. За Спортис Хънт с 18, Голов с 12, Радев 8 и Дамян Стоянов с 11 точки. По-равномерно разпределение. Славов трябва да внимава вече. Топ реализатора на червените с 3 персонални фаула. Хънт. Нови две точки за него. 20 вече. 45 на 60. Добър матч за американеца. Стоицов. Към Загоров. Отново Стоицов ще опита тройка. Точно и то доста. Голов към Хънт. Двамата страхотно си партнират. И отново Хънт. Нови две точки. 22. Няма кой да спре американеца днес. Много добра успеваемост. 45 на 62. Славов срещу Хънт. Двамата най-резултатни играчи. Сега именно Славов се засуети. Загуби топката. И отново Голов и отново към Хънт. Това е първата опция. Нарушение сега. Извършен Диогеро. Хитро го предизвика Васил Голов. Смяна. Напуска Диогеро. В игра капитана Радостин Димитров за Енигма. 3 минути до края на тази час. Отново рецитал на Джимми Хънт. 24-та точка в неговия актив. И 45 на 64. Стоицов не се отказва да пробва от тройката и продължава да не успява. Но яма има карт-бланш да стреля. Суботинов е на пейката, както и Виктор Димитров и Ацев. Голов и той не му спори нещо в тази четвърт. Стрелбата от далечно разстояние. Поредният сблъсък между Славов и Хънт. Добре бе блокиран. Капитана Димитров сега пробва. И той не сполучи. Продължават с грешките си при стрелбата. Много нисък коефициент на Енигма и сега и Джимми Хънт сбърка. Нормално е, след толкова поредни успешни опита. Стоицов. Много неточна стрелба тук на Валентин Суботинов. Смяна. Напуска Лъчезар Радев. На негово място с номер 13 Станимир Георгиев за Спортис. Минута и половина до края на третата част. 19 точки за Спортис. Равенство интересно тук. 14 на 14. Най-оспорваната част до момента. Като че ли понамалиха малко оборотите играчите в сини екипи. Но с оглед на комфортната си преднина. Вървете уверено към седми пореден успех и ще нанесат първо поражение на състава на Enigma Fireware, който има и доста отложени срещи, казах ви в класирането. Те са с най-малко изиграни, 4 мача само. До момента 4 победи, но повечето отбори са изиграли по 6, 7, 8 срещи. А Славия дори 9, затова са имат и 13 точки. Знаете, за победа тук се дават 2, а за загуба 1 точка. Голов сега. Голов вкарва поредния си гол. В случая две точки. Дали пък ни бе и тройка? Мисля, че две. 45 на 66. 14 точки за него. Нарушение срещу... Тоест не, на Загоров в атака. Тройка, тройка на Загоров. На Голов, простете. Така че 15 точки за Васил Голов.
45 на 67. Пропусна два пъти, но мисля, че пета тройка в неговия актив от 7 или 8 опита не звучи зле. И предината вече е над 20 за Спортис Своге. Има 11 минути до края на тази среща. Сега забавяне тук при извършената смяна. Отново голф. Интересна фамилия. Ако беше футболист. Капитана Симеон Ценов. Продължава атаката на тима от Своге. Хънт. Малко време се застоя на пейката той. Поизмори се, вече така взе да пропуска втори грешен опит. Отново неточен пас на Славов. Сам под коша Симеон Ценов. Страхотно видя. Ето, това е наистина разкошна комбинация за по-учебник. Нови две точки. 17 за голов, който е втория най-резултатен след Джимми Хънт. 45 на 69. Наистина може би една от най-красивите комбинации в този двобой. И поредна неточност нападения на Енигма. И разликата вече става наистина много голяма. Последни секунди. Две точки на Станимир Георгиев. 45 на 71. Именно пред този резултат идва края на третата част. Спортис Своге води на Енигма с вече 26 точки. Само в тази част 14 на 21. Начало на финалните 10 минути на тази среща между Енигма, Фойерверк и Спортис Своге от 9-я кръг на зона Запад. Българска баскетболна лига на живо в ефира на B1B Sport TV, която започва с впечатляваща тройка на капитана на сините Симеон Ценов. И разликата вече е близо 30 точки. Съдия на двобоя с Ангел Иванов, Георги Бреснички, делегат Народната централа Борислав Пелтеков. Столичната зала Свети Георги. Още две точки. Не. Много лежерно тук разконцентрирано подходи Васил Голов, който има 15 точки. Джимми Хънт е с 24. Е точна стрелба сега на Загоров. Няма промяна в стартовите петиции. За червените Димитров капитан с 10, 21 Загоров. 3 топ реализатора Мартин Славов с 17 точки. С 6 е румънеца Диогеро. И с номер 11 плеймейкъра Благой Стоицов. За сините капитана Ценов с 15, голов 4. Джимми Хънт правеш днеска много силен матч с 35. С номер 13 Станимир Георгиев, който порядко се появява в игра, както и Мартин Николов. Едва ли някой очаквал толкова уверителна победа, очертаваща се за състава на Спортис. Последна секунда на атаката. Голов ще спаси ли сега положението? Не, но Георгиев спечели борбата и дава още 14 секунди за атака на сините. И още две точки за Джимми Хънт. Вече 26. Наистина играч на матча американеца. 31 точки пък е предината на Спортис. Наистина първо поражение на Енигма, но пък какво ще го запомнят явно, но трябва да се извлекат и необходимите поуки. След равностойната първа част, втората и третата, тотална доминация на сините. Тръгнаме от самото начало на Хънт и прави каквото си иска. Диогеро сега за пореден път е надхитрен от американеца.
нарушение на румънеца. Млад е, да. Диогеро има бъдеще пред него. Само 18 години центърът. Червено. Сега е отсъден фал в нападение на Джимми Хънт. Прие го с мивка. Пича да води разговори с съдиите американеца. Стоицов бе близко, Дюлгеров там, Дюлгеру се пребори. Още веднъж и от третия опит пропусна. Този път обаче нови две точки на Мартин Славов, 19 за него. Може би единствен с Загоров поддържат огъня в червено. 47 на 76. Отново Джимми Хънт. Станимир Георгиев много далеч от истината тази тройка, но две точки сега за Мартин Николов, който след това и бе фаулиран. Ще изпълни един наказателен удар. Може би ще седне малко да си почине Джимми Хънт. Тройна смяна в игра за сините се връща Радев, Голов и Дамян Стоянов, ако не се лъжат, докато пропусна възможността Мартин Николов. Остава същия резултат, който не е никак малък, 31 точки в полза на Спортис. За близо 4 минути само две попадения за червените срещу 7 на съперника. Къса стрелба от тройката сега на Димитров, но много добре гардира с тяло, успя да направи заслон, за да може неговия съотборник да спечели топката. Мартин Славов и той пропуска, въпреки че днес прави добър матч. Браво на Загоров, сега пресече това подаване. Значи ориентира се добре центъра. Славов отново решава сам да играе и отново бележи. 21 точки за него. 49 на 78. 6 минути до края на тази среща, която едва ли някой е очаквал толкова голям аванс за състава на Спортис. Разбира се, силен отбор, компактен, но и енигма до момента се представяше на висота. Капитана Димитров две точки, 51 на 78. Хубава комбинация между да е тук Дамян Стоянов. Много бързо изпрати топката към Радев, който явно не очакваше това подаване. Дилгеров ще седне да почине. Младият румънски център, наистина симпатично момче, въпреки че пропуска от чисти позиции. Казахме, че е на 18 години, така че има за трупа опит. Има ръст, старае се, печели доста борби. Мартин Славов отново пропуска. Точно 5 минути до края на този двобой. Страхотен пас сега на Мартин Николов. Опитат вече и да играят за, щях да кажа, за публиката, не за зрителите на BUMB Sport TV. Тъй като публика няма в залата. Стоицов. Така вече почти на ходом се движат и двата отбора. Много добър пас сега под коша към капитана. Но добра игра с тяло пак там на Радев. Реваншира се за грешката си преди малко. Този път много неточно, за разлика от предишните си опити на Васил Голов. 17 точки за него до момента. Радев нарушава правилата тук.
Стоицов към Славов, най-често срещаната комбинация в червено от началото на срещата. Трудно излизат на стрелкови позиции им играчите на Енигма и това е един от проблемите за голямата разлика, с която изостават 30 точки. Радев спечели сега борбата. Осма за него. Мартин Николов реши да стреля от тройката и бележи, той имаше само 3 точки до момента. 51 на 84. Дали пък няма и спортист да се прецели в трицифрен резултат. 2 точки за Загоров. 15 за него. И 8 борби. Той е близко до дабл-дабл. 53 на 84. Много, много голяма разлика. Аз лично не очаквах толкова убедителна победа на спортист Своге, но стрелбата и особено на Джимми Хънт, който за успокоение на Енигма седна да си почине малко. Пропуска отново капитана Димитров. Успя обаче Мартин Славов да си вземе владението и сега ще реши с 3 точки. Браво! 24 вече за него. 57 на 84. Някакво така оживление в редиците на Енигма. Много бързо обаче тройката е върната чрез Дамян Стоянов. 56 на 87. Явно не е било тройка. Макар че бях сигурен, че Славов стреля от тази позиция. Отново Дамян Стоянов. Тук добре се намеси, влезе преди малко Суботинов. Разпокъсаха се вече от нападение и защита. Последни 2 минути. Пропускат сега 3 на 2. Наистина с такива грешки явно заслужават голямата разлика, която ще загубят за първи път през сезона играчите на Enigma Feuerwerk. Малко повече от 2 минути до края. 31 точки е преднината на спорти Своге срещу състава на Енигма. Радев почти няма съпротива. Пропуска обаче тук Станимир Георгиев. Отново Дамян Стоянов. 3 секунди до края на атаката и тройка. Мили се, че може без стъпал на линията. Сега ще видим. Лъчезар Радев. 56 на 90 или 89. Голов. Отново Радев. Този път не сполучи. Не успя и капитана Димитров. Доиграва се тази среща. Най-резултатен, да кажа, отново е Джимми Хънс, 26 точки, а за домакините Мартин Славос, 24. Дамян Стоянов с 14 точки. Изтече времето за атака на сините и сега възможност за Енигма. Виждате, Васил Голов дори и не понече да попречи на Стоицов. Славов под коша, отказа се. Ще стреля от тройката. Не успя, печели отново борбата. Славов бори се наистина, играча с номер 3. Много технично сега се обърне, отбеляза и се изравнява заедно с Джимми Хънт по 26 точки. 58 на 90. 30 секунди до края. Дали ще атакуват коша играчите на спортист или... Дамян Стоянов явно ще изчака времето за атака. Каква тройка на Стоянов? 17 точки за него. 58 на 93. Имат време за една атака Енигма, но явно и те са обезверени от голямата разлика. Да, отказа се Благой Стоицов и това ще бъде и крайният резултат.
Едва ли някой е очаквал толкова убедителна победа с 35 точки за състава на Спортист Своге срещу Енигма Фойерверк. Така че убедителен успех за тима от Своге. Седми пореден, с което той излиза начало временното класиране с 14 точки преди останалите срещи от този кръг. 7-0 за Спортист Своге, докато Енигма след 4 поредни успеха допуска първа загуба, и то каква? Най-резултатни с по 26 точки Джимми Хънт за Спортист и Мартин Славов за състава на Енигма Фойерверк. Надявам се, че сте останали доволни през последните няколко часа от два от най-интересните двобои от деветия кръг на редовния сезон за Зона Запад, Българска баскетболна лига. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Sport TV.